На 7 август сайтът за безплатни обяви продавалник.com отпразнува с голямо парти своя 6-ти рожден ден. За 6 години сайтът вече има над 450 хиляди регистрирани потребители. Продавалник.com е сайт, в който всеки един българин може да продаде своите лични вещи, които вече не ползва. Това става чрез публикуването на безплатна обява. В сайта вече могат да се намерят и над 70 хиляди обяви за автомобили и авточасти. Това е факт след едномесечната кампания "Спечели нов автомобил от продавалник". На томболен принцип беше изтеглен късметлията Борислав Димитров от град Шумен. Специалната награда "Чисто нов автомобил" му бе връчена в присъствието на потребители и партньори на сайта. Мениджърите на сайта са забелязали тенденцията, че българинът е изключително социален и активен и също така много добър търговец. Наистина се надявам, че ние също успяхме с продавалник да помогнем на много семейства да подпомогнат бюджета си и със сигурност за в бъдеще ще продължаваме да го правим.